Здравейте, казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа как се стига до връх Драговски камик в Трънско. В миналото видео ви показах как се качва до връх Стакиов камик, който е съседния връх и съответно как може да се стигне до Драговския камик от него. Но този път ще се качиме от другата страна, от към село Филиповци, а от тази страна е най-стръмно и най-опасно. И понеже е доста опасно за слизане от тази страна, ще слезнем през Драговското врево и Драговска махала. И съответно ще си стане кръгов маршрут. Нашата разходка започва от края на село Филиповци, което се намира на около 7 км от град Трън. А по-подробно описание къде се намира може да намерите в предишното видео за Стакиов камик, като там има описание за някои отбивки преди град Трън, как се качва до самия връх Стакив Камик, като разбира се се минава през Врапчанския водопад, който се намира при село Врапча. И след връх Стакив Камик може да се качите и на връх Драговски Камик, който е на 2 км разстояние. Но, както казах, ние се качваме от другата страна. А именно малко след село Филиповци има автобусна спирка и след като паркирам автомобила някъде там започваме с много стръмно изкачване, а след него известно време се ходи през гората преди да започваме същинското катерене по скалите и малко преди върха има един скален прак около 3-4 метра висок. Слизането от другата страна също е много стръмно. В края на спускането е бежанска или бежанска пещера, но бежанци там няма. След това е драговското врело, където е много красиво. Драговска махала и сме обратно на спирката. Като по червената маркировка е доста по-дълго, но и доста по-безопасно. Изкачването по жълтата маркировка е дълго 2 км с 380 м ден а слизането по червената маркировка е дълго около 3 км. Но въпреки разликата в километрите, изкачването и слизането отнемат горе-долу еднакво време а именно около час и половина. А ето и реално как изглежда след табелката за край на село Филиповци, идвайки от град Перник, трябва да се продължи още малко по пътя, като търсиме автобусна спирка. Тук съм ви го пуснал цялото, за да видите реално колко е разстоянието. Ето е и самата автобусна спирка. А от асфалтовия път в дясно ще дойдеме на връщане. Като ето тези табели дават началото на червената маркировка. Малко след автобусната спирка има място къде да се паркира, но ето тук аз ще стопирам кадъра, защото има няколко варианта за начало. Първият вариант е да се мине тук от дясно, но след това трябва да се пресече реката, а мост няма, а след това направо по стръмното трябва да изкачиме върха, който е от дясно при втория вариант трябва да продължите около 200 метра по-надолу по пътя. В края на ето тази мантинела има черен път. Но при този вариант паркоместата са доста по-скъдни. По Ние ще минем по първия вариант, при който се прикосява реката. А както виждате, тук е доста обрасло. Бързо стигаме и до самата река. А както виждате, от другата страна има и паркиран автомобил. А в случая там сме преди големите дъждове и реката не е много пълна. И излизаме точно при паркирания автомобил. Както виждате, тук има място за около 2-3, пряко сили 4 автомобил. А ето го и черния път, от който щеше да дойдеме, ако бяхме избрали втория вариант. Буквално 50 метра след паркинга има и ето тази табела, която ни предупреждава, че преди върха има скален прак. А веднага след тази табела е и другата, която показва отбивката за към самия връх. А съвсем малко след като се отбиеме, следва и първия стръмен участък. Както се вижда от тук, доста е стръмно и доста бързо се набира височина. Освен, че е стръмно, трябва да знаете, че самата пътека доста трудно се различава в началото. Чак ето тук горе започва да се личи къде е и започва да има и маркировка. Оглеждайте се внимателно за нея, защото не минават много хора и лесно може да изпуснете пътеката. Както е случай ето при тези табели, както виждате пътеката е малко скрита. Към средата на разстоянието става една идея по-равно, но все още си е изкачване, а по някое време се влиза и в гора. Самата гора е много красива, но за съжаление има и много камъни. А щом стигнете до подножието на върха, скалите стават все по-големи и става все по-трудно за ходене, но все още не е нужно да правите чудеса от храброст, Просто трябва внимателно да следите къде е пътеката и да не изгубите маркировката. От тук до горе я има доста често и наистина е направено там от там откъдето се минава най-лесно. А тук вече сме близо до скалния прак, но все още има няколко препятствия, които трябва да преодолееме. Ето как изглежда надолу точно преди скалния прак. А ето го и самия скален прак. Както виждате, има къде да се захване човек, но трябва да сте сигурни в себе си, защото както се вижда от тук падането надолу е доста високо. А след като си изкачите, ето го и самия връх, но от тук нататъка е само по скали. И наистина разбираме защо му казват трънският матърхорн. Ето, тук вече сме на самия връх. Той е висок 1118 метра. Като на него на времето имало антична крепост, но за съжаление останки от нея няма. А ето ги и табелите за връщане. Пещерата, драговско врело и драговска махала са нашите табели, а връх с Камик и Врапченския водопад са на другата страна. А стана време и да слизаме. В подножието на върха има доста от ето тези скали. Стръмни са и се минава доста трудно по тях, но няма да ви ги показвам всичките, за да не губиме време. А както на качване, така и на слизане е важно да се оглеждате внимателно за пътеката, защото аз лично я изпуснах веднъж, но се усетих бързо и се върнах. А щом слезете най-долу, има и табела за пещерата. Тя е съвсем близо, затова ще ви покажа целият път до нея. Имайте в предвид, че никъде по пътя няма чешма и трябва да си вземете достатъчно вода за целият преход. Пещерата не е много голяма, а на мен лично ми изглежда като една голяма стая, в която човек може да се скрие, когато завали дъжд. Ако някой се пита с какво светя, Фенере не е челник и да, винаги го носи с мене. А за да продължиме по пътя обратно, трябва да се върнем първо до табелата за пещерата. А почти веднага след нея пътеката се разделя на две, като разбира се, ние сме надясно. А не след дълго стигаме и до предупредителната бела, че в района се ловува, което ни напомня да не се отделяме много-много от главната патека. Активният ловен сезон е от 1 октомври до последния ден на месец февруари. След това намалява доста шансовете да срещнете ловци, макар че не е невъзможно. Но все пак да се върнем на пътеката, Малко по-долу се вижда много добре откъде сме слезнали. А ето тук има една табела за водопад. Ако трябва да съм честен, аз бих го подминал, защото водопада според мен нито е много голям, нито е много атрактивен. Но все пак ето го и него. А ето ни пак на пътеката. Тук внимателно се оглеждате за табелите, за да не изпуснете къде е отбивката за към врелото. То вече си заслужава да се види. А ето я и нея. Тук направо е за към Драговска махала и обратно към колите и съответно отделна отбивка за към Драговско врело. А според мен най-интересното тук е ето този извор, който идва от тези скали. Както виждате не тече кой знае колко много, но както вече казах ние бяхме там преди големите дъждове, в момента трябва да е много повече. А тук има малко борба да се качи на тази голяма скала и все пак да снимам. Но след като успея да се изкача, се вижда, че има и водопад. А ние се връщаме обратно на главната пътека. Остана само да минем през Драговската махала, като най-характерното там беше лаещите кучета. И ето ни обратно на автобусната спирка, откъдето тръгнахме, като дойдохме по ето този свалтов път. В момента виждате как изглежда пътеката от високо, и сега ще ви покажа как изглежда и катеренето по скалите, за да придобиете реална представа как изглежда. А тук много ясно се вижда как пътеката е на открито, така е през по-голямата си част, и имайте предвид, че през лятото ще е доста топо. Ето ги и самите скали, по които трябва да се изкачиме. Ако се загледате внимателно, има дори и хора, които се качват в момента. Ето тук има един в червено, който се вижда доста ясно. А малко по-нагоре става още по-интересно. Има една жена с двете си деца, които все пак са обезопасени с въжета, което ни показва, че изкачването до тук не е чак толкова трудно. Това е от мен за сега. Следващия път ще се видим на Христовския водопад, който е българската Ниагар.